Динето. Вижте се. Котката. Дали ми огада. Караш ли? Да. Държай, влага по пътя. Отиваме в тръвата отиваме. Обратно да върти. Така. Давай пак по пътя. Давай. Върти бе, тати, гледай пътя сега. Управляваш ли? Само караш твоята кола и въртиш твоя влан. На другата страна върти. Виждаш? Да. Така и се кара. Ма гледай си пътя. Еви сега отида на така колата. Сега да въртиш на другата страна. Сега обратно. Пак наобратно да въртиш. Твоята кола как караш? Държи пътя. Остави ма нещо. Оттам се забие ясно. Това има справа. Айде ме завой. Дай. Полицай, завой. Гледай си пътя сега. Завивай. Айде. Дръж пътя, дай на другата страна. Айде. Аз карам кола. Тръвата. Аз. Гледай на 5 пътя, бе, тати. Само пътя трябва да гледаш. Гледаш, защото Страни не се гледа. съм после някъде. Еви сега къде отива? Така. Опна обратно. Няма нищо, давай. Айде, съркаш от тати. Защо? Айде, отива назад.